Ай, обращение сега. Кога ще има дуел? Кога ще има двубой? Не знам, просто обажда ми се на тоя на афганистанската хътка. Човека просто не иска да идва. Аз му казах, искаш двубой? Уж тъпи, ама викам, аз те чакам тука. Да, чака ти го. Аз го чакам от колко време. Ето и Жуляка, ето е тук за свидетел. И той просто човека иска да почисти после ринга. Дали афганската хътка ще бъде на свята или императора? Императора Вили Джонс. Ами залаганията са отворени. Да. И вече който иска да залага. Почваме, ама как ще стават тези залаганията? Да, просто ще ги видим. Първо само трябва да го издирим, да го намерим, че той не мога да го намерим къде. Просто той някой може да си вкарал коя си в газа му. Да. Или пак той да лапа. Възможно и всичко. Да смърша. Афганистанската хътка. Мога да пуснем един дебил на обращалкото на Борима, един сам чупар, сега много и дебил. О, знам го, знам. Ухая е прекрасно. Голям аромат. Човека, ако знаете какъв аромат има, да. просто не знаете за какво става. Просто да се напика, на хътката на газа му. Да се изпика и хубаво. Така е. Това е специалното обращение. Пускаме го. Чакам го хътката, като го хвана, ще почне да куца, ще почне нещо друго да става. Просто хътката ще бъде обезкостена. Да. Гилата ще му покаже за какво става. Значи вече той е новият борч. Той е новият борч. Замести Станчо. Другия моят човек вече в някакъв хотел са пърчи. Да, ама тос нещастник, песата свърши. Сега откъде ще взема пари мърчата. От тук? От обито? Да. От обито? Искам да кажа, защо тук има да взема пари. Остави ги другите работи. Някъде ще пуши да борч. Открадне от някъде пари. Открадал 16 такси, да. Здравейте. Той е откраднал 16 такси от вече си Мадоната. А пак там кой ще го прави Мадоната, не знам. Там да се оправят, не знам. Откраднал от Мадоната 16 такси. Ево. Това е генгста от всякъде. Добре. Няма какво да кажа. Това е направо. В щата Горна Оряховица са това новините за днеска. Чудо така. Очакваме го тук, ето къде сме, ето най-хубавите книги тук, дето го е говорил, нали, част от мои ми, че съм говорил лоши работи, нищо не съм казал за човека. Така, направи тъга на момчето, че цигани били хората, той го каза това нещо. Аз мога го заявя, че няма дискриминация към хората. De facto няма национализъм да мрази хората. Той си земен човек, не го интересува. Африканец си, албанец си, отнася ли за добре човека, той си като мене. Аз съм либерте, свобода, човек. Направи тъга на човека, той говори от негово име човека. Каза какво е казал той, а не какво не е казал той. Той никога не е обиждал и не е казал. За циганите, за турците, за ейско. Аз съм бил с цигани турци и не съм махал спалното. Те ми вика, махни се от спално, не съм махал. Важно дали печен или не човека, дали става дъл не става. Всякакви хора, пък по Испания ти си ги виждал там всякакви мароканци. Аз с Ниязито, не знам, новия Португал, аз даже не го знам, от Хаско, от Карма не бях, от Карма не бях човек. Мен ми пука, разбирате, стара да го на всичко. Всичко е до човека. Вярно. Просто Айтос, афганистанската хътка, знаете ли какво е това? Той е Дашко измекяр, голям измекяр. Ако не знаете кой е измекяр, това е просто, кой е пашипутка. Пашипутка да иска да дойде да му покаже как се бери коса и как ще му правя така. Как ще подъквам с него. Как се скъм ще си играе. Да. Просто ще си играе като... Ами, очакваме го и... Както Каракал си играе с кого ти кажа? Ти към Калфанд ли си? Не. Вира съм. Към Калфанд ли ще редиш? Не знам, просто аз не знам къде ще. Добре. Хубаво. Ами, това е за сега.